Я ви разкажем един проект по българско. Може ли? Ние имаме много хубава специална вест. Вест за благодат за людите около нас, да? За нашите приятели. Но те не разбират, не разумят. Те мислят, че ние сме секта. И не приемат този дар. В македонско, ако не си православен, не си македонец. Верно ли? Верно ли? Българско е исто. Ако не си православен, не си българин. В 2021 година ще има специален юбилей. 150 години от първата българска цяла Библия. 1871 година е била за първ път отпечатана българска Библия. И това е този проект. 150 години съвременна българска Библия. В проекта го отидохме да говорим в университет, Софийския университет, голям професор, който е отговорник за цялото издателство на Софийския университет, за факултет история и един факултет е отговорник. И той ни е рекал, още първа среща, Господ ви изпраща. Той е неверник. Каза, Господ ви изпраща. После ни казал, аз имам колекция от Библии. Интересно, той е неверник. И е казал, това е много добра инициатива. Работете, много добра. После сме се срещнали с директорът на Национален литературен исторически музей. Какво означава то? Това означава всички артефакти. Знаеш, що е артефакт? Артефакти, стари книги. Той е под на Министерството, на министъра, човек отговорен за всички тези неща в цяла България. И му представим проекта, казали сме, ние сме християни, бизнесмени, сакаме той голям юбилей да отбележим. И той е казал, супер, много добре. Що сакате от мен? Да ни кажете някакви насочи, как да радим, защото вие сте шеф на България в този отдел. Някой съвет да ни кажете, съвет. Как кажеш съвет? Той е казал, добре, значи трябва да започнете в София 2021 година с голяма изложба. Изложба? Как? Изложба. С голяма изложба. И там медия, телевизия, радио, значи трябва да стане национално, все люди да чуят, да знаят за ето. Трябва голяма изложба в София да направите. Ние точно сме думали, така да бъде. И казваме, окей, добре. И той е казал после, даже ние ще направим изложба. Министерството. Окей. И Министерството ще сложи техния Национален литературен музей, исторически музей, ще сложи на изложбата тяхното лого, тяхната идентичност. Тоест става вече не сектантско, а става вече държава стои зад него. Страхотно. После отиваме пак при този университета професор. Ето е казал, много е важно, ако вие сакате да стане наистина национално, трябва да привлечем много важна личност от държавата. И тази личност се зове Аксения Джурова. Който от българско знае, кой е генерал Добри Джуров? Слушали сте за Тодор Живков? Знае, кой е Тодор Живков? Големият президент, 30 години комунизъм, той е шеф, голям шеф. А неговата най-силна ръка е генерал Добри Джуров. Пред целия комунизъм той е един от най-силните генерали в България, на цялата войска бил армията. Това е неговата дъщеря, Аксения Джурова. И тя станала много голям историк в БАН, Българска академия на науките. Е голям професор и тя открива артефакти, тя пише история, голям учен, даже не само в България, но и в Европа. Тя е много известен учен. Трябва да я привлечем, каза той, защото она знае как да работи с православна църква, механизми, правителство и тя е голям учен. И с моя приятел пак се споглеждаме така. Защо се споглеждаме? Защото една седмица преди този разговор, трябва да привлечем Аксения Джурова, една седмица преди това, моя приятел е във Виена, един голям ресторант. И на ресторанта сяда на една маса
на масата са 10 човека. И ги е поканил друг негов приятел, който не е неверник. Този неверник му е приятел, но знае за наш проект. И неверник е казал: седай сега тук и ако ви кажем за нашия проект, неверника, за нашия библейски проект, неверника влиза той в проекта. Министерство влиза в проекта. Много интересно. Ние, що сме направили? Нищо. Само сме се молили. Това. Нищо друго не сме направили. И сяда нашия човек, да ви кажем, а всички са консул, негова жена и други люди не ги знаят. Те са също ниво и по-големи. Даже не ги знам кои са. Много големи люди. До него, казва, до мен, мой приятел, адвентист, казва, сяда една жена. Здраво. И она казва, много интересен проект. И он казал, как се зовете? И аз казала, я се зовем Аксения Джурова. Това става една седмица преди срещата, когато он е казал, трябва да прилечем. Той не знаел. Но моят приятел случайно сяда до Аксения Джурова. Една седмица по-късно му казва, трябва да в проекта Аксения Джурова, тя е много важен човек в държавата. Как е възможно това? А тя споделя, добре, и други подробности, да не казвам сега. Много интересни подробности. Добре, няма да го споделя това. Много интересно опитност, но няма как да го кажа. Какво прави Бог? Ако ти тръгнеш, каква беше проповедта? Голяма планина. Македония е голяма планина, нали така? Православна планина. Православна планина не се мърда. Ако аз опитвам с моята лопата. Обаче ако Господ задвижи нещата, не е необходимо нищо да правиш. Нищо да радиш не е нужно. Разбираш? Само ке се молиш и Бог ке отваря врата след врата. Сега този проект стана национален. Ние сакаме радио, телевизия, целият народ да припознае този проект, че е народен проект. И кога във всяка медия го увидят, че правителството, държавата е с него, тогава ние ке вземем тази, наречеме, корпоративна идентичност. Знаете, що е то? Ще вземем този образ на проекта и тази изложба, която ще направи държавата, ще стане подвижна изложба. И ние ще може да се обадим и да му кажем, може ли тази изложба сега в Пловдив, в София, в Бургас, в Варна, а там наша местна църква, адвентистка, ке говори с кмет, ке сборува кмета и ке каже, има национално празненство. Не адвентно, национално. И аз съм част от националното празненство. Ти си видел по телевизия, по радио, специално движение. И аз съм част от това движение. И сега сакаме тази изложба, която е от държавата, в най-централното място, дай ни специално място, където за изложбата. Тогава кмета ще даде, например, библиотеката. И тогава ние ще може да разкажем не само как е написано, българите са превели Библията, но може да кажем и за самата Библия. Библейски час за Библията. Но държавата прави изложбата. Как е възможно това? Слава на Бога, нали? Бог може да направи чудеса и тук, ако ние започнем. Просто Той иска, както свещениците, да стъпим в река Йордан. Чрез вяра. Да? Ние се молим, но трябва да стъпим в река Йордан с вяра. Разумете ли, да? И после, кога вода стане до колене, трябва да продължим да возим. Какво означава вода до колене? Молим се, няма резултат. Нищо не става. Продължаваш да вървиш напред. И когато вода стане до тук, продължаваш да вървиш. И когато вода стане до тук, ти вървиш напред. И се молиш и вярваш, защото Бог, това е Божие дело, не твое. И когато почваш да вода да влиза, ти вървиш напред. И ако покажеш вярата пред Господа, Той ще отвори реката, да? И ти ще минеш. И аз вярвам, че Бог има голяма мисия за Македония. Много голяма мисия. Това е дело, което е в България. Още нещо интересно. Това дело започнало от група миряни с Аз и България. Но сме го споделили на Българския съюз, на Съюза на адвентистите от Семеден. И тогава те са го препознали и казали, това е страхотно дело. И сега Съюза специално са гласували. Взели се решение, гласували.
Да, в Съюза. 2021 година официалната мисионска книга на годината да бъде Библията. Знаете как всяка година има здраве и добър живот, книга, история на надеждата книга. Всяка година има мисионска книга, знаете, да? Мисионска книга на годината, 21 година, да бъде самата Библия. Ние ги издадем специално издание, за този специално юбилейно издание, със специално отново на нашето движение штампа? Печат. С печата на нашето движение, специално на тези Библии, и тогава ке може всеки верници купи на много ниска цена тази Библия, да отиде при своя съсед и да му каже: а ти знаеш, че 21 година празнуваме 150 години от Библията. О, да, чул с нещо телевизия, радио. Аз съм от движение. Ето, специални Библии има от това движение. Я всяка да ти подарим тази Библия. И ти знаеш, аз съм хода на църква. Ако не можеш да разумеш, що пише Библия, я може да ти обясним. И така ние използваме как държава е застанала за този проект. И ние вече не сме сектанти, разбирате ли? Ние празнуваме национално движение и ке може с людите да се срещаме и да ги поканим, ако желаят да изучават повече Библия. Още нещо интересно. Когато сме се срещали с този професор, той е казал така: вие вярвате в Бога, това е добре, но дори вие не знаете колко голямо и значимо е това събитие преди 150 години Библията. Аз си мислям, аз съм адвентист, не знам. Кой си ти, професор, неверник? Слушайте да ви кажа. С тази Библия се е образувал официално българския съвременен език. Преди тази Библия, в българския, в църквата се е ходило и се говорили на църковно славянски, да, и на гръцки. Е бил на гръцки език. Людите не са разбирали. Тогава мисионери от Англия, от библейско дружество, са дошли и са сакали да преведат Библията на разбираем български език, но нямало още език. А този мисионер от Англия е бил лингвист. И този мисионер от Англия ни е направил български език. И с цел да ни сложи Библията. И този професор каза: и българите трябва да го знаят то, че вашата Библия е дала нашия език. И трябва вие това да го покажете. Ние сега правим филм. Трябва да го кажете това е ясно във вашия филм, че Библията е дала нашия национален език. И трябва Библията, къде е нашата Библия в нашите домове. И ние сме много охрабрени. Как Бог отваря врата след врата и как намира в нашето общество има хора, които обичат доброто и които обичат Библията. Те не са адвентисти, но те са скритата църква. Някои от тях са бивши комунисти, но те са скрита църква. И Бог ке ви доведе до тези люди, и Бог ке ви доведе. Ние трябва да сме смели да отидем в обществото. Разбирате ли? Ние трябва да бъдем, казва, глава, а не опашка. Така ли казва Бог? Нас се трябва да не е страх. Ние имаме една невероятна вест. Една вест, която е за доброто на хората. Вест за вечен живот, вест за спасение, вест за по-добър живот овде, тук и сега. Ние трябва да занесем на хората без страх. Бог да ни благослови, да има още по-големи проекти тук в Македония. Амин. Амин.